Три причини псориазисът да не се подобрява, въпреки че полагаш усилия. Много хора ми пишат, че опитват различни неща, но не виждат резултат. Първата причина е, че търсят едно магическо решение, но такова не съществува. Втората е, че се фокусират само върху кожата, а пренебрегват съня, храненето и ежедневните навици. И номер 3 е, че сменят всичко прекалено бързо и не дават време на организма да реагира. От това, което наблюдавам през последните години, най-добрите резултати идват, когато има система, а не хаотични действия. Кажи ми в коментарите, коя от тези грешки според теб е най-честа, която хората с псориазис допускат. Но пък ако искаш да разбереш повече за системата, напиши ми система и аз ще се свържа с теб.